Представяме ви гранулатора за медни кабели Гран 5.0, вашият ключ към печеливш бизнес. Ако искате да извлечете чиста мед от старите кабели, без да губите време и усилия, този гранулатор е точно за вас. С мощност от 4,2 кВт и капацитет до 50 кг на час, той ефективно разделя медта от изолацията с точност до 99,98% чистота. Може да се справи както с твърди, така и с гъвкави кабели и е идеален за кабели от автомобилни инсталации, перални машини и други. При нормална работа и налична суровина, инвестицията може да се върне за по-малко от 10 дни. Предлага се с 12 месеца гаранция, както и резервни части и консумативи на разположение. Срок на доставка само за 50 дни с експресна опция, гранулаторът е точно това, от което се нуждаете, за да започнете да печелите веднага. Не чакайте. Инвестирайте в качествено оборудване,